Пичове, отново съм във Волк. Тук съм на едно много готино място, на тревичка, навън, на шарена сянка или както се казва на шарена сенчица съм застанал и ще снимам поредния епизод за Европейското първенство по футбол. Умишлено тази топка съм я хванал в ръце, защото не съм добър с нея в крака като Кристиано Роналдо и затова да не стават гафове съм си я сложил тук на коленце. Защо споменавам Кристиано Роналдо? Защото днес е денят, в който Кристиано Роналдо се появява на сцената. Дойде момента, в който и 39 годишен футболист ще излезе с националния отбор на Португалия в първия си матч от Европейското първенство. Чакаме го с нетърпение този момент, защото Кристиано вероятно за последен път в кариерата си ще играе на европейски шампионат. Може би ще стисне зъби, както обичаме да казваме, и да го добута до следващото световно първенство, където вероятно ще бъде на около 41 годишна възраст. Но, имайки предвид как изглежда и в каква страхотна форма се намира, нищо чудно да играе и до 50 и да очуди света за пореден път. Днес португалците играят срещу Чехия. Португалия се класира на това европейско първенство с 10 от 10 победи. 10 мача в квалификациите, 10 победи, 30 точки, абсолютно безапелационни и никаква въпросителна за това дали Португалия заслужава да се класира на европейското. Припомням ви, че Португалия е еврошампион от 2016 година, когато на финала мореплавателите, както обичат да им казват футболните коментатори, победиха домакините от Франция с 1-0. Кристиано Роналдо тогава се контузии, не можа да довърши мача, плака, дава наставления от резервната скамейка заедно с треньора и накрая дигда титлата. Много хора казват, че сега е дошъл момента, в който Кристиано може отново да направи това и то на тази 39 годишна възраст, за която ви казах. Чехите са съперници на португалците в първия матч. Едва ли Португалия би трябвало да има някакви сериозни проблеми срещу съперник като Чехия, но да не забравяме, че чехите се класираха в тази квалификация като втори в своята група. Албанците ги изпревариха, нещо много интересно. Албания беше първи в групата на Чехия. Това е до вечершния матч от 22 часа. От ранния в програмата от 19 часа между отборите на Турция и Грузия. За първи път Грузия се появява на европейско първенство. Това е отбор загадка, енигма за повечето футболни специалисти. Ние очакваме с интерес представянето на грузинците. Откакто биха Гърция с Дуспи и се класираха за първенството в Германия, са изиграли един единствен матч. Той беше приятелски срещу Черна гора, който успяха да спечелят. Така че, общо взето, само скаутите на отборите, с които Грузия ще се срещне, имат най-добра представа, що за отбор е това и какво ще прави на европейското първенство. Грузинците се срещат срещу турците, които се класираха първи в своята квалификационна група, първи и то преди отбора на Хърватия. Хърватия, който е сочен за един от фаворитите за спечелването на европейското първенство, в никакъв случай не започна лесно това първенство за хърватите, защото знаете, те загубиха от Испания първия си матч с 0-3. Доста сериозна загуба. Чакаме и в Волк да гледате тези матчове от европейското първенство. Тук на големите екрани, които има. Също така в четвъртък от 21 часа е втория ни квиз с въпроси, свързани с европейските първенства по футбол. Миналия път беше много готино, имаше 10 отбора, които участваха, победителите получиха награди, всички се забавляваха, шоуто беше голямо, не е за изпускане, така че ви съветвам да дойдете в Волк в четвъртък от 21 часа. Между втория и третия матч ще бъде това, което ще правим като шоу, а иначе всеки ден големи промоции, специалното комбо 90 измислено от управителя Светлю, шедьовъра, бестселъра с крилца, с уеджи, с домашен чипс, който си го правят тук, много е вкусен, с пилешки хапки и всичко това върви с 4 бири. Цената е брутално ниска, да ви кажа. Това е, пичове, гледайте ни отново следващия път. Чао за сега!